Удивителни открития представя Барбара О'Нил. От болест към здраве. Лекуване на червата. Едно от най-цитираните изявления на Хипократ е, че всички болести започват в червата. В тази лекция ще ви разведа из червата. Ще започнем с устата и ще ви заведа на пътуване по целия път на стомашно-чревния тракт, който е дълъг около 8 метра. Всичко, което влиза в стомашно-чревния тракт, не е част от вас или мен, докато не бива раздробено на малки дребни субстанции, които биват абсорбирани в кръвта. Едва тогава става част от живота на плътта. Това е една от причините да се казва, че кръвта е живота на плътта. Това, което ще разгледам в тази презентация, е да премина през удивителния процес, променящ храната на наша течения до микроскопични субстанции, които тогава могат да преминат в кръвта до това, което наричаме централния бизнес район на човешкото тяло или работата във вътрешността на клетката. Нека започнем с устата. Устата е единствената част от стомашно-чревния тракт, където можем да имаме думата. Можем да решим какво влиза в нея. Можем да решим колко влиза в нея. Можем да решим колко дълго да стои в нея. Също така можем да решим каква е обграждащата ни обстановка, докато се храним. Забележете, че храната е изложена на единствената кост, която намираме в устата. Тази кост, разбира се, са зъбите. Те играят много важна роля при храносмилането, защото ролята им е да обработят храната до малки частици. На колкото по-малки частици е раздробена храната, толкова по-голяма е площта, на която трябва да работят стомашните сокове. Така че е много важно да дъвчим много добре. В нашето много забързано общество много хора ядат просто много бързо. Разбира се, нямаме зъби никъде другаде в нашия стомашно-чревен тракт. И това е единственото място, където храната може да бъде смляна. Така че е много важно да се сдъвква храната много добре. В устата pH е алкално. Една от храните, които започва храносмилането си в устата, е скорбялата или нишестето. А това са корнфлейкса, хляба, бисквитите, макароните и други подобни. Ензимът, който ги раздробява, е птиалин, който е амилаза. Той е ензима, разграждащ скорбялата. Първите зъби, които имаме, са 4 горе и 4 долу. Наричат се млечни зъби. Те започват да се появяват между 7, 8, 9, 10 месеца. Някои бебета нямат зъби до 11 месечна възраст. Наричат се млечни зъби, защото всичко, което трябва да се дава на бебето в този период, е мляко. Това е времето да им дават да опитват неща. Това е добър период, в който да давате на бебето си да опитва. Аз, например, им давах парче ябълка в мрежа на турбичка да я смучат. Също така махах всички зърна от царевицата и им давах кочана да го смучат. Така че това е времето да започнат да опитват неща, защото главната храна на бебетата трябва да е млякото. Следващите зъби, които се появяват, са кътниците. Те се появяват малко по-назад на ченето. Когато те се появяват, спомнете си, че те са, които мелят и стъркват храната. Тогава жлезите отделят птиалин и това е ензима, разграждащ скорбялата. Знаете ли какво означава това? Това е простичка анатомия и физиология. Това означава, че на никое бебе не бива да се дава никаква форма на скорбяла, докато кътниците не пораснат напълно. Това може да бъде от 14 до 22 месечна възраст. Какво се казва на майките да дават на бебетата между 4 и 6 месеца? Скорбяла, която са
корнфлейките и оризовата каша. Това е чиста скорбяла. Това, което това предизвиква, е синдром на мала абсорбция в червата, защото бебето няма способността да раздроби скорбялата. Знака, че бебето може да започне да яде, когато може да сяда и само може да си взема храната. Но това не е достатъчно, защото много бебета могат да направят това между 8-10 месечна възраст. Последния знак са поникналите зъби. Зъбите са ръководния показател. Друг вид храна, която бива раздробена в устата, са наситените мазнини. Този вид мазнини, и аз имам предвид именно кокосовото масло, което е най-доброто, което има средноверижни и късоверижни мастни киселини. Средноверижни и късоверижните мастни киселини са, които биват раздробени в устата. Под езика се намират сублингвалните, слюнчестите жлези, които отделят лингвална липаза. Тази лингвална липаза конкретно е, която разтваря средноверижни и късоверижните мастни киселини. Това е единственото храносмилане, което се провежда в устата. Другите мазнини се разграждат по-късно. Сега стигаме до стомаха. Това е следващата точка на спиране за вашата храна. Забележете, че храната минава през сърдечен сфинктер. Нарича се по този начин поради връзката си с сърцето. Този сфинктер е мускул. Ако този мускул не действа добре, киселините от стомаха могат да се върнат нагоре. Една жена ми каза, че има много киселина в стомах. Попитах я откъде знае това. Между другото, всички ние трябва да имаме киселина в стомах, защото само в киселинна среда стомашните ензими могат да действат. Тази дама ми каза, че киселините й се връщат непрекъснато, но това не означава, че имате твърде много киселини, а че нещо не е наред с вашия сърдечен сфинктер. Една от причините сърдечния сфинктер да е слаб е защото хората имат главното си ядене вечер. Вижте какво се случва, когато главното ви ядене е вечер и след това си полягвате. Храната се намира в това положение и започва да притиска сърдечния сфинктер и го прави по-слаб и незадържащ. По тази причина, когато легнем да поспим, то и нашият стомах трябва да може да поспи също така. Но нашето общество днес е толкова забързано. Хората нямат време за закуска, за обяд. Така в края на деня хората са много гладни и ядат много. После сядат на удобно канапе и заспиват. Сърдечният сфинктер е мускул, който, когато е отпуснат и спокоен, стои затворен, а когато се стегне, се отваря. Така че стресът също така може да го направи да се отвори. Магнезия релаксира мускулите, така че той може да помогне с релаксирането на този мускул и да го държи затворен. Какво се случва сега в стомаха? Има само един вид храна, която бива обработена в стомаха и това са протеините. Никой друг вид храна не се обработва в стомаха. Нека ви нарисувам лигавицата на стомаха, за да ви покажа как се случва храносмилането на протеините. Лигавицата на стомаха е покрита с стомашни ямички, които са покрити с стомашни жлези. Две трети от тези стомашни жлези отделят слуз или секрет. Това предизвиква образуването на дебела лигавична стена или покритие, която покрива стомаха. Това е важно, защото по този начин стомаха бива предпазен от стомашните ензими, които се отделят тук долу, които са сасолната киселина и пепсиноген. Форма на храносмилателната ензима пепсиноген. Солната киселина и пепсиногена се съединяват само в киселинна среда, като отделят пепсин. Пепсинът е ензима, който разгражда протеините. Така че пепсинът е нужен за разграждането на протеините. Причината пепсина да не се разгражда тук е защото може да започне да разяжда лигавицата на стомаха. Бог го е предвидил по този начин, защото солната киселина и пепсиногена биват освободени и съединени само в киселинна среда. Тогава се освобождава пепсина.
Пепсинът също действа само в много киселина среда. Така че когато някой ми каже, че има много киселина в стомах, им отговарям, че това е прекрасно и така трябва да е. Единственото място в тялото ни, което трябва да е киселино, е стомаха. Сега, докато сме на тази точка, нека поговорим за солната киселина. Както можете да видите, солната киселина е много важна, защото се свързва с пепсиногена, за да образува пепсин. Солната киселина има и някои други роли. Солната киселина е много силна и има противогъбично, антибактериално, антимикробно действие. Така че каквато и храна да попадне в устата, която е лоша и има микроорганизми в себе си, бива убита чрез солната киселина. Единствените хора, които получават хранителни отравяния, са хора с ниско съдържание на солна киселина. Ако нивата на солната киселина са каквито трябва да са, ще са в състояние моментално да елиминират каквито и да са вредни патогени. Така че протеините биват разградени в стомаха. Кое бива спряло разграждането на протеините в стомаха? Ниско количество солна киселина. Кое би предизвикало стомаха да има ниско количество солна киселина? Причината би била консумацията на вода с храната. Ако човек пие вода при приема на храна, те моментално неутрализират киселеността на стомаха. Стомаха тогава трябва да спре храносмилането, да се отърве от водата, да възвърне нивото на pH или киселеността на стомаха в първоначалното положение до преди влизането на водата. pH, pH-то или киселеността трябва да е 2,5, но когато прибавите вода, ще се завиши до 3,5 и дори до 4. Ако вкарате вода в стомаха, киселеността се завишава и скача на 3,5 дори до 4. Тогава пепсинът не може да разгражда протеините в подобна среда. Така че е много важно да не пиете течности с храната. Също така е много важно да се остави достатъчно почивка между храненетата. Храносмилането отнема средно 3-4 часа. След това стомаха има нужда от 1 час почивка. Това означава, че трябва да оставим между 5-6 часа между храненетата. Има само един начин да се постигне това, а именно като се консумира храна висока на фибри. Фибрите се свързват с глюкозата и бавно я отделят. Трябва да имаме храна, богата на протеини. Причината протеините да задържат храната по-дълго в стомаха е защото това е мястото, където протеините се разграждат. Ако сте вегетарианци, най-добрите растителни протеини са бобовите растения, ядките, семената също и здравословните мазнини. Причината мазнините да държат храната в стомаха по-дълго е, защото покрива, обгръщайки храната. Така че отнема малко по-дълго време на храносмилателните ензими да ги разтворят. Това е добра новина, така че добрите мазнини са ядките и семената, както и зехтина и кокосовото масло. Тези два вида масла са били употребявани от векове. Тези две масла биват извличани от самото растение и са доста лесни за извличане. Жените могат да извличат зехтина в собствената си кухня с дървена преса, защото се извлича от месото или плътта на маслината. Всички тихоокеански острови, жените могат да си извличат кокосово масло, защото се извлича от плътта или месото на кокосовия орех. Така че това са трите групи храни, които задържат храната в стомаха по-дълго. Те осигуряват постоянно и продължително отделяне на гориво за всяка клетка в тялото, от което се нуждаят. Така че една от причините нивото на солната киселина да е ниско в стомаха е, защото хората вкарват храна в стомаха си на всеки 2 часа. Пилорният сфинктер, който е клапата на долната част на стомаха, има сензори. Когато храната влезе в стомаха, пилорният сфинктер установява на какъв етап храната е обработена и разградена.
Когато храната бъде напълно обработена и разградена, сензорите получават сигнал и пилорният сфинктер се отваря и храната започва да навлиза в червата. Нека речем, че 2 часа след хранене човека си хапне кекс, сандвич, чай с бисквитки или торта. Човекът може да живее здравословно и да си хапне ябълка или шепа ядки. Веднага след като храната влезе в стомаха, пилорният сфинктер в долния край се затваря. Нещо е влязло, но не е обработено. Закуската остава в долния край, докато сутрешния чай или кекса бъдат обработени. Може би след час, час и половина, два, се присъединява към закуската. Тогава се отваря пилорния сфинктер и храната слиза надолу в червата. След 2 часа идва обяда. Веднага след навлизането на обяда, пилорния сфинктер се затваря, защото е влязло нещо, което не е обработено. Това обяснява защо проучванията показват, че храната и дори закуската може да са още в стомаха в края на деня. Разбира се, не цялата закуска, но остатъци. По тази причина трябва да ядем закуска като царе, обяд като царици и вечеря като бедняк. Тогава ще минем през деня безпроблемно. Много стомаси биват износени, защото твърде много храна се поглъща нощем. Когато спим, нашият стомах също иска да поспи. Ако наистина ядем закуска като цар, обяд като царица и вечеряме като бедняк, мисля, че тук в Америка наричаме вечерното хранене вечеря. Знаете, че понякога бедняците не ядат. Това е добър начин да облегчим стомаха. Оставете стомаха да си почине, когато и вие си почивате нощем. Пийте вода между храненетата, а не с храната. Дъвчете много добре. Уверете се, че когато се храните, сте заобиколени от щастлива обстановка. Не бива да бъдат дискутирани проблемни въпроси, докато се храните. Един автор го е казал последния начин. Отхвърлете грижите и тревожните мисли, когато седнете да ядете, защото това възпира освобождаването на храносмилателните ензими. Така че, придвижвайки се надолу, стигаме до 12-пръстника или дуоденума. Това е първата част на тънкото черво. 12-пръстникът предлага окална среда. Там се случват няколко неща. В 12-пръстника намираме жлъчен сок или жлъчко от жлъчния мехур. Жлъчният мехур е резервуар за жлъчния сок. Черният дроб е, което произвежда жлъчния сок, а жлъчният мехур е, който го съхранява. Така че жлъчният мехур слиза надолу, а жлъчният канал се свързва с шийката на панкреаса, преминавайки към 12-пръстника. Нека видим какви са функциите на жлъчния мехур в обработката на храната. Отново действието му е в алкална среда. Ензимът, който бива отделян, е жлъчен сок, който разтваря полиненаситените мазнини. Те често биват наречени дълговерижни мастни киселини. Повечето от този вид мазнини се намират в ядките и семената. Там ще намерите повечето от полиненаситените мазнини. Друго, което намираме в 12-пръстника, са неща, идващи от панкреаса. Ако погледнете, на моята рисунка, панкреаса е свързан с 12-пръстника. Панкреасът отделя панкреатична липаза. Панкреатична липаза е ензим, който също така помага в разграждането на полиненаситените мазнини. Панкреасът също така отделя панкреатична амилаза. Спомнете си, че птиалина също е амилаза и амилазите разграждат скорбялата. Разграждането на скорбялата започва в устата, но спира, особено когато преминава през киселинната среда на стомаха, докато стигне до 12-пръстника, където отново средата е окална. Панкреатична амилаза финализира храносмилането на скорбялата. Това е вашият хляб, корнфлейкс, макарони, кексове и така нататък. Също така от панкреаса се отделя трипсин, който е ензим, разграждащ протеините и белтъците.
Това е където храносмилането на протеините завършва. Панкреасът също така отделя хемотрипсин, който е другият ензим, който разгражда протеините. Така че можете да видите, че разграждането на скорбялата започва в устата, но спира в киселинната среда. Финалното разграждане на скорбялата приключва с отделената от панкреаса панкреатична амилаза. Така че разграждането на скорбялата започва в устата и бива финализирано чрез панкреатичната амилаза в 12-пръстника. При мазнините, само наситените мазнини биват разградени в устата от лингвална липаза. Това са късоверижни и средноверижни мастни киселинни мазнини. Всички други мазнини са оставени да почакат, докато достигнат 12-пръстника. Панкреасът отделя панкреатична липаза и жлъчният мехур освобождава жлъчен сок или жлъчка. Това са двата ензима, действащи заедно за разграждането на дълговерижните мастни киселини, които са полиненаситени мазнини. Храносмилането на протеините става под действието на пепсина в стомаха. Когато достигне до 12-пръстника, панкреаса финализира протеиновата обработка чрез ензимите трипсин и хемотрипсин. Така протича храносмилането. Повечето хора не осъзнават, че храносмилането не се случва в стомаха. Скорбялата започва в устата и приключва в 12-пръстника. Наситените мазнини започват разграждането си в устата. Само протеините се разграждат в стомаха, но дори те не са напълно разградени в стомаха, но се финализират в 12-пръстника. Но трябва да забележите от тази илюстрация, че главният орган на храносмилането е панкреаса. По тази причина, когато някои имат рак на панкреаса или панкреатит, те често умират от недохранване. Така че ако някой има панкреатит, те имат нужда от храносмилателни ензими. Нека го покажа. Пепсинът, трипсина и химотрипсина, са протеолитични ензими. Това са ензимите, които разграждат протеините. В ананасът има субстанция, наречена бромелаин, познат още като бромелин, намиращ се във вътрешната част на ананаса. Бромелаинът също е протеолитичен ензим. В папаята има ензим, наречен папаин, който също е протеолитичен ензим. Можете да си купите храносмилателни ензими, съдържащи бромелаин и папаин. Те са протеолитичните ензими, които помагат при проблеми с панкреаса за разграждането на храната, тъй като никоя от тези храни не може да бъде абсорбирана и усвоена в кръвта, докато не са напълно разградени. Нека ви покажа още нещо за протеините, което ще ви помогне да разберете по-добре. Ето така изглежда протеина. И това е много проста илюстрация. Това е вашият протеин. Под влиянието на пепсина в стомаха, протеина бива разграден на пептиди и полипептиди. Често пептидите и полипептидите слизат надолу и под влияние на панкреатичния трипсин и химотрипсин разграждат пептидите до аминокиселини и полипептина до аминокиселини и пептид, а пептида отново до аминокиселини, защото само разградени до аминокиселини могат да бъдат усвоени в кръвта. Ензимите нарязват като ножици всички връзки, държащи ги заедно. Сега, преминавайки нататък, достигаме до големия финал на храносмилането. Къде се случва този грандиозен финал на храносмилането? В първата част на тънкото черво. Тънкото черво е покрито с вили или ласинки като тази. В една от предните лекции обяснявах как ласинките са покрити със солидно покритие, образувано от бактерии.
Двете главни или перманентни бактерии в червата са лактобацилус, ацидофилус и бифидобактерии. В червата има трилиони бактерии, но най-вече те са част от тези две групи. Когато бебето е в утробата, то няма бактерии в червата. Така че червата му са класифицирани като стерилни. Но когато бебето се роди и вдиша майчените си микроби, те слизат, започват да се развиват в червата. Ето за това е много важно бебето да получи коластрата от майчените гърди в първите няколко дни. Млякото официално не идва до около третия ден след раждането. Но в първите три дни майката има гъста като крем субстанция, произведена в гърдите, наречена коластра. Тя е много наситена с микроби. Ако разговаряте с фермер, ще ви кажат, че ако теле не пие майчената коластра през първите няколко дни от майката крава, те ще ви кажат, че това теле винаги ще бъде болнаво. Приложете това и за човешките същества. Много е важно за бебето да получи коластрата през първите няколко дни от живота си. Днес дори продават заместители на коластрата. Някои хора ме питат какво мисля за това. Ами, аз всъщност не съм съгласна, защото тази коластра е за телето, а не за човешкото същество и най-важният период, в който трябва да го получим, е през първите няколко дни от живота си. Всъщност това е където се случва грандиозният финал на храносмилането. Тези микроби са отговорни за финалното разграждане на нашите хранителни вещества. Тези микроби, често наречени добрите бактерии или добрата флора, са също така отговорни за абсорбирането на нашите хранителни вещества през този пласт като четка, този гъст пласт от бактериално покритие към кръвта. Тези микроби също така играят важна защитна роля. Те защитават кръвта от всички вредни микроби, които може да са попаднали в червото. Това гъсто бактериално покритие или стена, стоящо така, служи като източник на подхранване на клетките, които покриват стомашно-чревния тракт. Клетките, които обгръщат или покриват стомашно-чревния тракт, се възпроизвеждат на всеки 3 до 5 дни. Един автор е нарекал това място детската градина. Това е където новата клетка бива произведена, пътува нагоре и се обменя на всеки 3 до 5 дни. Тази нова клетка бива отхранена от тази чревна флора. Така че можете да видите, че тази чревна флора е много-много важна. Установено е, че бебетата, родени секцио, нямат чревна флора в червата, а кожна флора. Също така бебетата, родени секцио, е по-вероятно да развият алергии и не са така силни и са по-болнави бебета. Тогава какво може да направи майката, на която се налага да роди секцио? Тя може да ощипе зърната на гърдите си с малко прах от пробиотик, първото нещо рано сутрин. Може да прави това през първите няколко седмици. Това ще направи червата на бебето да се покрият с правилната флора. Британски ендокринолог и акушер, специализиращ в израждането на бебета, той твърди, че 80% от секциото не е задължително и може да се избегне. Той е поддръжник на факта, че 80% от хистероктомията, операция за премахване на части или на цялата матка, са излишни. Понякога операциите се извършват по-рано, отколкото е необходимо. Разбирате, че женското тяло е създадено за да ражда. Но също е така отговорност на майката да се храни с пълноценна храна, да прави упражнения по време на бременността, да пие нужните количества вода и да се ограмоти по въпросите за раждането, така че да е по-добре обучена какво предстои да се случи при раждането. Sorry for doctors, because often they are forced to take these steps.
Много жени щяха да раждат много по-лесно, ако бяха извършили подобна подготовка. Много жени оставят тялото им на само себе си, без да правят упражнения и не се хранят пълноценно. И телата им е много трудно да минат през процеса на раждането. Наричам това гранд финала на храносмилането. Нека ви покажа какво има в чревните власинки, наречени вили. В тях има лактил, който е част от лимфната система. Власинките, наречени вили, съдържат кръвоносната система. Тази микробна стена е абсолютно необходима за финалното абсорбиране на хранителните вещества към кръвта и протектирането на кръвта от каквито и да било вредни патогени, които могат да се намират в червата и също са за подхранване на чревната флора. Кое би нарушило флората на червата? Нека направим списък с това, което е възможно да разруши чревната флора – антибиотиците. Един професор-диетолог заяви, че приемането на антибиотик е като да бъде пусната атомна бомба в червата. Какви са последиците от атомната бомба? В основата си изличава всичко по пътя си, както добро, така и лошо, без да прави разлика. Така че антибиотиците спомагат за унищожаването на пълноценната флора, намираща се в червата. Второ, също така и противозачатъчните хапчета. Трето, също статините, които са хапчетата за понижаване на високите нива на холестерола, кортизоновите препарати, също така и много от бълкоуспокоителните хапчета. Всички тези имат способността да излагат на риск чревната флора. Болкоуспокоителните унищожават чревната флора. Всички тези имат способността да унищожават чревната флора. Нека ви покажа какво се случва, когато чревната флора е нарушена. Между другото, нека ви дам сценарии. Доста бременни жени са се свързвали с мен и ми казват: Барбара, току-що ми направиха тест за стептококова инфекция от група Б. Тестът е положителен и докторът казва, че трябва да ми пуснат система с антибиотик по време на раждането. Ако нараждаща жена и се пусне система с антибиотик по време на раждането, или ако е приемала антибиотик по време на бременността, или е пила антибиотици, дори година преди раждането, антибиотика е разрушил чревната флора, така че майката може да предаде на бебето тази изложена на риск флора. Но нека кажа направо, че няма познат случай на бебе починало от факта, че бременната майка е имала стептококова инфекция от група Б. Така че това е просто страх. Нека всяка майка да знае, че не е нужно да й се дава тази система с антибиотик. Тя може спокойно да роди бебето и бебето няма да бъде наранено. Важно е да осъзнаем това, защото дори нещо по-сериозно може да се случи с бебето, като например да се роди с нарушена чревна флора и бебето ще е загубило способността си да разгражда, абсорбира, защитава кръвта и да подхранва клетките. Това, което се е случило, е, че бебето се е родило с нарушена чревна флора. Само дни след раждането на майката се казва, че бебето трябва да бъде вакцинирано срещу хепатит Б. Трябва да знаете, че майката не бива да инжектира бебето си с вакцината срещу хепатит Б, защото няма доказателства, че тази вакцина всъщност защитава децата. И между другото, единствените, които защитават хепатит Б, са наркоманите и проститутките. Така че на практика е нелогично да бъде инжектирано бебе с тези токсични субстанции в тази крехка възраст. Но ако бебето бъде вакцинирано, това допълнително излага на риск чревната флора на бебето. Тогава майката има проблем с кърменето, затова и предлагат като алтернатива да го храни с сухо мляко за бебета от крава, което бива затоплено в пластмасова бутилка с микроволнова печка. Сега обаче субстанции, предизвикващи хормонални промени, преминават в млякото от пластмасовата бутилка. Бебето не се чувства добре, защото кравешкото мляко не прави нещата добри в червата. Тогава на майката й казват да даде на бебето панадол за бебета. Но панадола или калпол допълнително разрушава чревната флора. Но на втория месец след раждането идва време за следващата вакцинация. Настъпва допълнително нарушаване на чревната флора. На четвъртия месец на майката се казва, че може да започне да дава на бебето риски
за захранване. Само седмица след това бебето бива вакцинирано отново. Невероятно голям брой жени са споделили с мен, че веднага след ваксината, инжектирана на децата им, в четвъртия месец светлината е изгаснала в очите на децата им. Много бебета биват вакцинирани и не показват никакъв видим страничен ефект, но все пак имат нарушаване на чревната флора. Наскоро излезе научно изследване, показващо, че автоимунните болести нарастват, когато хората достигнат 30-те и 40-те си години, поради ваксините, които са им били направени, когато са били деца, така че трябва да се погрижим за червата на децата си. Нека ви покажа сега какво може да последва при подобен риск за червата. Не само, че бива застрашено и понякога изгубено разграждането, абсорбирането, защитата и подхранването, но нещо ще премине в кръвта, което не бива да навлиза там. Нека го илюстрирам. Тук имаме една много недоволна клетка, защото не е добре подхранена. Тази тук клетка е щастлива клетка, защото получава храна от чревната флора. Когато хибридна пшеница бива разградена в червата, се разгражда до глутеоморфин. Когато краве мляко, особено подобреното краве мляко, което намираме в супермаркетите, се разгражда в червата до казоморфин. Морфинът е производно на опиума, така че имаме глутеоморфин и казоморфин. Нека ви покажа сега какво се случва. Глутеоморфин и казоморфин навлизат вътре и онази здрава и щастлива клетка има способността да се справи с морфина, така че само глуто и казеина навлизат в нея. Но когато глутеоморфина и казоморфина достигат до тази част, нарушения баланс и клетката, която е недохранена и не функционира нормално и няма способността да се справи с морфина, така че глутеоморфина и казоморфина навлизат в кръвта и биват отнесени до мозъка. Там опиоидните рецептори на мозъка, които са разновидност на рецепторите на нервната система, го поемат и това води до психични разстройства. Можете да прочетете за това в книгата на доктор Наташа Кембъл Макбрайт, озаглавена God and Psychology. Чревното здраве и психологията, както и в книгата на доктор Дейвид Пърлмастър, Мозък, колкото зърно. И двете книги са написани от лекари с десетилетия практичен опит. Доктор Дейвид Пърлмастър е невролог. Той цитира психолози, които имат пациенти, страдащи от шизофрения, които след като отмахват от диетата си зърнените култури и млечните продукти и се наблюдава подобрение с 50%. Хипократ казва, че всички болести започват с червата и той не е знаел всичко, което ви показвам тук. Науката сега показва как бащата на медицината е бил много акуратен в това, което казва. Така че флората на червата е много-много важна, както можете да видите. Добре, но как можем да я възстановим, ако е била нарушена? Първо, елиминиране. Елиминирайте всичко, което би могло да предизвика нарушения в чревната флора. Второ, спрете всички пшенични и млечни продукти, както и рафинираната захар. Тези три вида храни са като бензина за огъня за червата, които са изгубили здравата си флора. Трето, Псалом 104:14 казва, че Бог е дал билките в служба на човека. Двете билки, които покриват, успокояват и помага да бъде възстановена вътрешната повърхност на червата са алоэ вера и червен или хлъзгав бряст. Няма нужда и двете да бъдат приемани заедно, но определено е необходимо да ги поемаме, когато червата не функционират добре. Една дама дойде на презентация като тази в Нова Зеландия. Когато свърших презентацията, тя каза, Барбара, това, което ти казваш тук, никой никога не ми го е казвал. Аз страдах от болестта на Крон от 20 години. Ходя до тоалет на 6 пъти на ден. Продължавам да кървя отзад и да имам болки.
Тя беше на лекарства. Разговорът ни беше проведен във вторник. След два дни, в четвъртък, вечерта, тя дойде при мен с голяма усмивка на лицето и каза: кървенето спря, нямам повече болки и ходя по голяма нужда. Вече само три пъти, а не както преди шест. Това бе резултатът само след два дни. Червата много бързо откликват, защото клетките в тях се възстановяват на всеки 3 до 5 дни. Повечето хора не са наясно колко раздразнително действие имат тези храни върху обвивката на червата. Така че когато започнете да прилагате тези идеи, резултатите следват много скоро. Когато храната достига до края на тънкото черво, вече повечето от хранителните вещества са били абсорбирани, така че това, което достига до долния край, са фибрите. Но в тази последна част на тънкото черво и леоцекална клапа, наречена илиум, това е мястото, където витамин B12 бива абсорбиран. B12 е много интересна субстанция, защото той бива затворен в нашия протеин и солната киселина го освобождава. Но също така в обвивката на червата се освобождава вътрешен фактор, липсата на който причинява витамин B12 недоимъчна анемия. B12 бива освободен от нашия протеин и вътрешен фактор се свързват с него някъде по средата на тънкото черво. Когато достигне до долната част на тънкото черво, точно преди да премине към дебелото, бива усвоен. Причината повечето хора да са с ниско ниво на B12 са проблеми в червата. Може би пият вода по време на ядене или се хранят на всеки 2 часа и нивото на солна киселина не е достатъчно високо, за да се освободи B12 от нашия протеин. Или ако пият вода с храната, или ядат по цял ден, или имат голяма и тежка вечеря, по този начин вътрешен фактор не се отделя. Така че трябва само за себе си да си направим труда да разберем защо тези неща се случват. Особено ако имате хора като тези, с които аз се срещам, които биват инжектирани с B12 на всеки няколко месеца, нещо там не е наред. Каква е дефиницията за лудост? Да правиш това, което винаги си правил и да очакваш различни резултати. Забележете, че придвижвайки се към дебелото черво, там е апендисита. Не, Бог не е направил грешка, като е поставил апендисита точно там. Една жена ми каза, че е трябвало да й бъде отстранен десният яйчник поради кисти, които е имала на него, а апендикс състои там, в дясно. Когато тя се възстановявала, дошъл доктор и казал: между другото, отстраних също така и апендикса ти. Уф, той няма право да прави това, защото се нуждаем от телесните си части. Той си мислил, че тъй я отворил, това няма да бъде проблем за в бъдеще. Но апендикса е много важен. Апендикса има две главни роли. Едно от двете му имена е контейнера на маслото за дебелото черво, защото смазва съдържанието, преминаващо през дебелото черво, много по-лесно. Също така освобождава антибактериална течност, което идва от това, което идва от тънкото черво, е доста токсично и затова апендикса трябва да освободи много антибактериална течност. Кое може да е токсично? На кучета може да им се размине заболяването поради консумацията на месо, защото техният стомашно-чревен тракт е с дължина около 1,5 метра, докато нашият е 8 метра. Така че докато месото премине по целия път до тук, долу, започва да се разлага и това е доста токсично. Ако пък човека е изпил чаша вино и да речем сладолед, сладко-захарен сладолед, това допълнително увеличава токсичността. Така че това, което слиза тук, е доста гадничко. Така че апендикс освобождава антибактериална течност, за да успокои положението. Докато премине през дебелото черво и накрая излезе. Така че ако някой настоява да яде месо, ще му кажа да яде също така и много зеленчуци, така че да може да изкара остатъците бързо. Една от главните функции на дебелото черво е да изкара водата, така че да бъдат сформирани изпражненията, тъй като материята, преминаваща от тънкото към дебелото черво, е на практика течност. Така че това, което дебелото черво прави, е да извлече водата. И докато преминем до последната част, наречена нисходящо черво, трябва да преминем през възходящото черво и напречна част. Достигайки нисходящото черво, фекалиите вече са се оформили.
Ако човек дъвче много бързо, големи парчета влизат в стомаха и ако пият вода с храната, това означава, че протеините не са добре разграждани и когато слезат в 12-пръстника, идват трипсина и химотрипсина, но те не могат да направят кой знае колко, защото първоначално протеина не е бил добре раздробен. Така че протеина дори не може да бъде абсорбиран в червата. Тогава до дебелото черво достига частично разграден протеин. Тогава дебелото черво трябва да произведе голямо количество бактерии, за да се опита да довърши и успокои процеса, така че да не бъдем наранени и материята да премине безопасно. Бе установено, че употребата на голямо количество антиациди, лекарства, неутрализиращи киселинната секреция на стомашния сок, предизвикват спиране на разграждането на протеина. И бе установено, че употребяващите ги се разболяват от рак на дебелото черво. С години протеините не са могли да бъдат разградени добре и когато слязат долу, дебелото черво трябва да произведе силно бактериална среда, за да успокои положението. Забележете, че в дебелото черво има много малки групички. Когато в диетата на човека преобладава рафинирана храна, като бял хляб, бели макарони, бяла зърнена закуска, много захарни бисквити и месо, никой от тези неща няма никакви фибри. По тази причина е много лесно да бъдат уловени, да заседнат в дясната извивка и при лявата извивка под далака. Там биват уловени частици, и които започват да се разграждат и гният. Ще установите, че страните с висока консумация на месо имат и най-завишен брой на рак на дебелото черво. Съседът на дъщеря ми има рак на дебелото черво. Той консумира всички възможни рафинирани храни, много месо, т.е. счетоводител и цял ден стои на бюрото си. Не пие вода, защото не иска да става и ходи до тоалетна. Така че това е рецептата за рак на дебелото черво. Това черво трябва да бъде помитано всеки ден и фибрите са, които правят това. Дебелото черво също така трябва да бъде стимулирано да се движи и това е, което правят фибрите. Така че достигайки последната част на дебелото черво, фекалиите са оформени. Ако обаче човек е дехидратиран и повече вода от необходимото е била извлечена от червата, в края имаме цимент и барабонки, които много трудно излизат. Забележете, че тук има извивка и тази част на червото бива задържана здраво чрез мускул, наречен пуборекталния мускул. Трябва да сме много благодарни за този мускул, предпазващ от това да се изтърваме. Когато човек е седнал на трона на туалетната чиния, по този начин пуборекталния мускул остава твърд и държи здраво. Човек трябва да клекне по-ниско, както на турска туалетна и това може да бъде постигнато, ако се постави малък стол, за да привдигне колената си по-нависоко за освобождаване на този мускул. Има много страни в този свят, където хората все още клякат за голяма нужда. Това е най-естествената позиция за ходене по голяма нужда. По този начин пуборекталният мускул се отпуска и когато бъде отпуснат поради клекналата позиция, тогава червото се отваря и тогава съдържанието излиза много по-лесно. Простете моето рисуване, аз не съм добра в рисуването. Ако го нарисувам с главата по-назад, ще е по-реалистично. Мисля, че има магазин в Америка, наречен Bed Bath & Beyond. Те продават така нареченото Squatty Potty, стол за привдигане на колената за по-лесно изхождане. Това е малък стол, който стои около туалетната. Той служи за хората с запек, имащи хемороиди или какъвто и да е вид проблеми с червата. Този вид стол за привдигане на колената е много добра инвестиция. Но дори ако нямате проблеми и все пак придобиете навика да употребявате този вид стол за привдигане на колената, можете да предотвратите много проблеми. Така че това е пътуването ни през стомашно-чревния тракт, дами и господа. Опитах се да го направя колкото е възможно по-семпличко, но това, за което говорих, сте вие и аз вярвам, че това е един от най-занемарените аспекти от образованието ни, а именно да знаем повече за телесния дом, в който живеем, както и да познаваме тялото си и да знаем как работи. Добрите познания върху стомашно-чревния тракт са изключително важни, защото това е мястото, откъдето изземваме хранителните си вещества от храната.
Някои хора ядат много протеини, но те не ги усвояват, защото пият течност из храната си и ядат на всеки 2 часа. Много лични треньори и лекари съветват хората да ядат на всеки 2 часа. Но един от тези най-нови автори на име доктор Майкъл Мосли, който написва книгата The Fast Diet, и един от малкото съвременни автори, чиято книга прочето, който казва, не, ние трябва да имаме почивка между храненията. Книгата се нарича The Fast Diet, защото трябва да постим между храненетата. Това не е наистина пост. В повечето случаи храносмилането протича между 3-4 часа и тогава стомаха ни се нуждае от 1 час почивка. Няма да умрете от гладна смърт за 1 час, защото, както можете да видите от това, което ви показах, дори когато стомаха е празен, храна бива абсорбирана в тънкото черво и вашите клетки все още получават храна. Много хора се чувстват гладни 2 часа след хранене, защото са жадни. Често тялото ни не може да направи разлика между жажда и глад. Сина ми Питър дойде при мен веднъж, мисля беше на 15 и каза, водата не помага вече. Погледнах си часовника и казах, чудесно, време е за обяд, време е да похапнем. Това е което ще откриете. В моя дом на моите малки внуци казвам, че ако не искат да си изпият водата сутринта, няма да получат закуска. Но знаете ли какво ще установите? Аз го правя с моите внуци. Давам им половин чаша вода и след това кристал от келтска морска сол. Обичам да правя това. И след това им давам още една чаша вода. Защото ще установите, че ако сега децата не се научат да пият вода половин час преди хранене, веднага след като свършат храненето, ще поискат вода. Това е защото са жадни. Очевидно е, че много от храносмилателните сокове са на водна основа. Така че ако сте дехидратирани, стомаха ви не ще може да смели храната добре. Моля ви, имайте уважение към тези деликатни храносмилателни органи, които Бог ни е подарил, защото добрите физически навици насърчават не само умствено превъзходство, но също и дълъг живот и сила в човешкото тяло.